Здравейте! Аз съм Манол Глишев, а това е контракоментарът на Асен Генов. За втори път Асен е така любезен да ми предостави своя контракоментар, за да го използвам вместо невъзможността си да пиша във Фейсбук и да ви занимавам с въпроси, които намирам за важни. Благодаря ти, Асене! Този път ще започна отдалече. Ще ви занимая с темата за миналоседмичния празник Архангелова задушница. Тогава имаше един случай, в който бяха заснети деца, ромчета, разбира се, бедни деца, които се хранят с храната оставена, както се казва, за Бог да прости, по гробищата. Само по себе си това е просто картина на бедността. Да, тъжно е, но не е кой знае какво извън това, че е тъжно. Проблемът идва от неонацизма. Проблемът идва от яростните реакции под тази снимка. Страшно много хора, а ние не знаем дали са само хора или са и тролове, които целят да деморализират обществото, но страшно много имена застават зад яростни коментари против тези деца. Че тези деца, които са се хранили от един вид от трапезата на мъртвите, са осквернители. И че нарушават по някакъв начин покоя на мъртвите и светоста на празника. Само че се стига до страшни крайности. От рода на до година ще поставяме отрова върху храната. Можете ли да си представите? Това е абсолютно девиантно, абсолютно ненормално. Колкото и остро да съм се изразявал и колкото и остро да се изразявам, когато става дума да речем за силните на деня, то никога не бих си позволил и никой нормален човек не би си позволил да се изразява така за деца, за слабите на деня, за бедните. Без значение каква е тяхната расова, етническа, религиозна или каквато ще да е друга принадлежност. Това са деца. Обаче ненормалните членове на нашето общество, както и троловете, които действително целят деморализация, пишат, че ще ли да поставят до година отрова в храната за Архангелова задушница. Това абсолютно изкривява празника, отменя религията, отменя благочестието, почитта към мъртвите прадеди, отменя човещината към бедни, гладни деца, защото никой не се храни от такава трапеза от добро. Удивително е, че въобще говорим на такава тема. Но явно в България ситуацията страшно много е напреднала към разваляне на обществото, към деморализация, към подивяване. И заради това се налага сега да споделям такива неща. Ако видите подобна публикация, публикация, която приканва към разправа, особено към разправа с слабите, с бедните, с неможещите се да се защитят, докладвайте. Насочвайте се срещу нея, реагирайте, не я оставяйте да мине просто ей така. Оттам нататък е ясно, че някои други пък ще продължим да говорим още по-жестоки работи срещу силните на деня. Срещу силните е правилно да се говори. Силните е правилно да се заплашват. Не е правилно да се заплашват деца. Нетърпимо е. Но това беше само една от темите ми. Искам да ви загубя още 1-2 минути и още веднъж да благодаря на Асен, че ми го позволява, за да ви обърна внимание на неспиращата цензура в българския сегмент от Фейсбук. Това, че аз нямам профил и че не мога да пиша, не е кой знае какво. Ето, говоря чрез Асен, поддържам блога си glishev.wordpress.com, поддържам блога си mglishev.blogspot.com, така че който иска може да ме чете. Разбира се, че профилите, да речем, на други изтъкнати, по-изтъкнати от мен естествено, публични активисти, като да речем адвокат Хаджигенов или други подобни личности, ще бъдат възстановени рано или късно. Естествено. Проблемът е, че това постоянно блокиране, сваляне на профили, дизейблване, както ползвам тая чуждица, тромава чуждица, и всички подобни спирания на свободата на словото, нямат формални основания. Не става дума за нашето или моето прекалено остро говорене, нито за заплахите към насилие, които ползвам и смятам за редно да ползвам срещу силните на деня. Не. Става дума за нещо съвсем друго. Отнема се възможността да се чуят мнения, които не подкрепят българското криминално статукво. Особено остри са тролските реакции всеки път, когато спомена факта, че Бойко Борисов уби Виктория Маринова. Всеки път, когато спомена, че министъра на вътрешните работи Маринов и главният прокурор Цацаров отидоха в Русе да замажат политическата страна на убийството на журналистката Виктория Маринова от Русе. Всеки път, когато стане дума, че министърът на отбраната Каракачанов е агент на ДС, руско мекере
и човек, който работи изцяло против интересите на отбраната на Република България. Винаги, когато стане дума за тези неща, реакциите на троловете се засилват, стават истерични и многобройни и имитират обществено мнение под всеки подобен постинг. Именно заради подобни мнения, а не заради заплахи с насилие, бяха дизейбълнати, свалени всички мои акаунти и възможности да общувам с вас публично, лично, през Фейсбук. И заради това, подобни неща се случиха и с други хора, някои от които мои познати и приятели. Не позволявайте свободата на словото да ви бъде отнета. Борете се срещу това. Всичко е в ръцете на всеки отделен индивид. Нито аз съм с нещо по-специален от другите, нито съм чак толкова луд, колкото често ви се казва. Нито ситуацията в България е чак толкова розова, стабилна и приятна, колкото им се иска на нашите власти. Свободата на словото ни се отнема, времето ни бива абсолютно загубено с глупостите и лъжите на българското правителство, което не е българско, то е проруско и прокриминално. Така че заемете своето собствено място под слънцето, разпространявайте тази информация, която ви се струва по-смислена, по-сигурна, тази информация, която по-скоро се явява често пъти алтернатива на правителственото дърдорене, и не позволявайте да ви промиват мозъците с неонацизъм, лъжи и съветска пропаганда. Благодаря ти, Асене. Приятен ден.